Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в български ефир Код Health TV, а това е Healthy Morning. Какво ще ви покажем днес? Започвам първо с една известна нидерландска поговорка. Почитай по-старите, учи по-младите и наистина Нидерландия е пример за това как се почитат възрастните хора. Давам ви само няколко факта. Малка верига магазини създаде каса за бъбрене, за разговори с самотни възрастни хора, а от преди 2 години млади студенти отиват в хосписи срещу безплатна стая, за да помагат на възрастните да се грижат по-добре за себе си. Има ли подобни примери в България? За това ще говорим в следващите минути с господин Илиян Григоров, който е създател и изпълнителен директор на Блокс здравни и социални грижи. Здравейте, господин Здравейте. Григоров, благодаря, че сте при нас. Аз ви благодаря. Да започнем с това. Как се роди идеята, въобще как се създаде Блокс здравни и социални грижи? Вие ми казахте, че имате хоспис и дом за възрастни хора в момента. Да, ние имаме хоспис, дом за възрастни хора и в момента сме в процес на строеж на болница за рехабилитация. Така че нашия целият комплекс ще бъде в рамките на около 400 легла, които са в областта на грижата за възрастни и продължителното лечение и лечението след остра фаза. Как се създаде проекта? Всъщност интересно е, че казахте за Холандия. Аз си спомням преди 20 години, когато учих в Холандия, точно на канала, на който беше моето общежитие, имаше и дом за възрастни хора. И това ми беше много странно как точно в самия център на един такъв град като Амстердам може да има дом за възрастни, докато схващането в България е, че това трябва да е някъде на село, някъде в планината, което абсолютно не е така. Защото там са впечатляващи примерите. Аз не случайно започнах. Когато се подготвях за вашия разговор, просто първите примери, първите резултати дори в Google, които излизат за добри примери да. В сферата на помощта за възрастните хора, е само там. Ами не е само там. Франция, Германия, Австрия, Швейцария, там, да. Това са страни, които... Но България кога ще се нареди до тях? Ами... Знаете ли, България както икономически и социално се развива, така вероятно рано или късно ще се наредим там и в грижата за възрастни хора. Естествено, в момента ситуацията е малко по-неразвита. Подценява се грижата за възрастни, няма организирано плащане по линията Националната здравноосигурителна каса или друг платец. Това само по себе си обославя самата индустрия или самия сектор на грижата за възрастни хора да е малко по-неразвит. А от друга страна, пък България има типична демография на европейска страна, на средноевропейска и западноевропейска страна. Продължителност на живота между 79 и 83 години, в зависимост от това дали са мъже или жени. Това средна... не е ли висока продължителност на живота? Това е висока продължителност на живота, което всъщност означава, че след 65 години има една продължителност между 17 и 20 години за възрастните хора, което е един голям епизод от живота на един човек. Защо тогава се си казваме, че сме застаряващо население, че сме в демографска криза? Съотношението между активно население и възрастно население се измества. Mm-hmm. Има така наречената изправяне на пирамидата. Възрастното население ще е все повече и повече като относителен дял от общото население на България, така че ние така или иначе трябва да се грижим за нашите възрастни хора. Да, то всъщност статистиката отговаря на това, което казвате. Друго обаче исках да кажа, че и смъртността е на високи нива. И може би това е по-големия страх и стрес в българите, че смъртността също е на високи нива. Ами знаете ли, смъртността е на високи нива, но всъщност смъртността намалява. Българската здравна система е сравнително добра. Смъртността се дели на такава, която може да се превентира и такава, която не може да се превентира. С развитието на здравеопазването в България все повече и повече смъртността ще достига нивата на смъртност в развитите страни. Това означава, че все повече и повече преживяемостта на българите ще е по-дълга. И точно в този смисъл имаме нужда, вероятно, от повече домове за възрастни хора и хосписи, където да се грижат за тях. Нека уточним разликата. Разликата между домове за възрастни хора и хосписи е следната. Хосписа или дом за отглеждане на хора в крайна фаза на живота е лечебно заведение, което се, всъщност точно това прави. То облекчава страданията на хората в крайната фаза на живота. Това най-често са хора с онкологични заболявания, с тежки неврологични заболявания. За разлика от дома за възрастни,
който в някои от европейските страни домовете за възрастни се делят на домове за грижа и домове за пребиваване. Дома за възрастни е едно място, където възрастният човек може спокойно да прекара много дълга част от живота си. Значи там продължителността стига до... Средната продължителност е 6 години, но тя може да стигне и над 10 години. Един възрастен човек, ние им казваме резиденти, те всъщност са съвсем активни социални хора, които могат да бъдат в един дом за възрастни, където грижата се осъществява както от медицински лица, лекари и медицински сестри, така и от домашни асистенти. Има ли някакви европейски стандарти, начин по който трябва да изглежда един хоспис или дом за възрастни хора? Стандартите, значи няма европейски регулирани стандарти. Стандартите са по-скоро свързани с обичайната добра практика за грижата за възрастни хора. Такива стандарти има в Съединените щати, такива стандарти има и в Европа. Най-основната тема, в която се развива, в посока, в която се развива домовете и грижата за възрастни хора, това е така наречената деинституционализация на грижата за възрастните. А именно, исторически грижата е била в едни болнични крила, едни болнични отделения, които са престанали да бъдат болници и хората малко или много се чувстват като в болница, но с около 30 години тенденцията е за деинституционализация и създаване на домове от семейен тип. А домовете от семейен тип са едни и социални ядра между 8 и 12 човека, където тези хора на практика се ресоциализират с останалите резиденти, както и изграждат една реципрочна връзка с грижещите се за тях. Тъй като най-големия детерминант на продължителността на живота на възрастния човек е социалното взаимодействие с останалите хора. Това не е пушенето, не е свръхтеглото, не е високото кръвно. Именно лишаването на хората от една социална среда на практика е пагубно за тяхното здраве и живота. Много актуална тема в момента в изолацията, в която сме принудени да живеем. Вие споменахте 400 души общо във всички звена, за които говорим. Това е завършения проект. Да, който... само в хосписа колко човека 43 живеят? 43 човека. 43 легла, в момента живеят малко по-малко, тъй като в момента с COVID, естествено, приема е затруднен, изписването е затруднено, близките с виждането са затруднели и част от хората предпочитат домашната грижа пред грижата в лечебно заведение. Вие обаче предлагате и домашни грижи. Ние предлагаме и домашни грижи, да. Каква е разликата? Хората се прибират вкъщи, но ваши служители отиват при тях, грижат се по същия начин. Обяснете ни какъв точно е процесът. Въобще всеки ли може да се възползва от това? Хората, които имат нужда от дългосрочна грижа, било то в институционална или домашна, те на практика първо имат, вероятно, много от тях имат хронични заболявания, така че трябва да им се дават медикаменти и да се проследява лечението. И много от тях имат функционални затруднения. Било то с обичайните неща от обичайния живот. Така че домашната грижа и грижата в дом за възрастни е много сходна, с изключение на това, че при домашната грижа тези услуги и тази грижа се осъществява в домашни условия. Всеки ли може да се възползва от услугите ви? Не случайно ви попитах, защото аз лично съм останала с впечатление, че грижата в такива хосписи, че дори домашната грижа, са доста скъпи. И не всеки може да си го позволи. Може би в чужбина, ще ни кажете дали е така и за България. Нивата на възнаграждение, нивата на месечната такса, те са съобразени с това какъв е пазара в България. Ние не можем да се опитваме да предоставяме услуги, които са много над пазара. Нещо, което е особено при грижата в Блокс, в съответно Блокс Хоспис и резиденциите за възрастни, които ние правим, е, че при постъпване хората преминават един обстоен преглед, една обстойна оценка на тяхното състояние, както когнитивно състояние, така и физическо състояние. И в зависимост от това какви са техните когнитивни дефицити и физически дефицити, те попадат в една от 4 групи. От съвсем независими до хора, които са приковани на легло. И в зависимост от това, на практика са цените. Това, което е голямата особеност, е, че всъщност големия компонент от нашата грижа е всъщност човешкия фактор, не битовите условия,
А наличието на сестри, болногледачи, домашни асистенти. А има ли достатъчно специалисти, които работят при вас? Значи, трудно се намират специалисти. За наша радост има едно такова съвпадение с COVID, че много българи и българки, които работеха в Западна Европа, в Швейцария, Германия, Австрия, Испания, се върнаха заради COVID и заради локдауна в тези страни. Така че миналата година ние имахме една много успешна кампания по набиране на хора и се оказа, че има много опитни хора. За тях беше така много приятно да припознаят нашите заведения като нещо, което е съпоставимо с това, в което те са работили в Швейцария, Германия. А иначе трудно ли е да накарате, например, един млад човек да работи на подобно място? Ами това е въпрос на лична мотивация. Много от тези хора имат лична мотивация поради това, че в техните семейства има възрастни хора, има хора, които имат нужда от грижа, има хора, които страдат от деменция, от Алцхаймер, хора, които са преживяли остър епизод, било то инсулт или нещо друго. И те са се сблъсквали с грижата за възрастни в собствените си семейства. И по този начин те имат вътрешната мотивация и това малко или много е кауза за тях да се грижат за възрастните хора. Аз може би ще ви върна към началото на разговора ни, но вие имате ли лична мотивация да започнете един такъв проект? Предполагам, доста мащабен, предполагам, с доста усилия се създава, с ежедневна работа и от ваша страна. Ами, личната мотивация на всеки от нас е хората в нашите семейства. В моето семейство личната мотивация са моята баба, моя дядо, баба ми, която почина на 94 години, моя съдружник, баща му е с напреднал стадий в деменция. Това е неговата лична мотивация. Така че за много от нас личната мотивация е да направим нещо добро в областта, която работим. И всъщност мотивацията идва от това, че когато ние виждаме резултата от това, което правим, на практика това е нещо, което ни удовлетворява. Много ли са хосписите в България? Достатъчно ли са? Ами, хосписите не са чак толкова много. Мисля, че са около 80 регистрираните хосписи. Има една такава тенденция на фалиране на хосписи в България. През последните няколко години. Това е видно и от публичните регистри. Причината за това е, че хосписите нямат достъп до финансирането от Националната здравноосигурителна каса. А защо това е така? И тук се включвам, аз направих справка през 2019 година, Съюзът на лицензираните хосписи в България пише писмо до отговорните органи за създаване на регламент за работа и подпомагане на сектора. Питам ви, след като вие сте в сектора, има ли вече такъв регламент? Има ли някакви действащи правила, някакво финансиране въобще, което би трябвало да получавате всички? Ами на мен не ми е известно такъв регламент. В момента преобладаващата регулация е, че Националната здравноосигурителна каса предвижда плащане на пътека за така наречените палиативни грижи. Палиативните грижи са грижи за хора в крайната фаза. За съжаление, в момента пътеката е насочена към болници за активно лечение в контекста на комплексността на активното лечение. Ако болницата за активно лечение има отделение по онкология, тя може да добави палиативни грижи към отделението по онкология и всъщност по този начин да предостави комплексност. За съжаление, това не се случва на практика, тъй като болниците за активно лечение имат една средна среден престой на пациентите в тях е в рамките на 2,5-3 дена и тяхната мотивация е бърза обращаемост на пациентите. А това е съвсем естествено, тъй като тяхната инфраструктура е такава, за бърза обращаемост и активни, те не случайно се казват болници за активно лечение, активни мерки за лечение. Докато палиативните грижи и хоспис грижите са лечение, което е дългосрочно и по-скоро е насочено към облекчаване на състоянието, в много случаи е борба с болката. Вие и нещо друго казвате в друго свое интервю. Разликата между средния брой легла за продължителна грижа за възрастни хора в Европа е над 20 пъти по-голям, отколкото в България. Тези данни не са ли много притеснителни? Какви са мерките и отново ли трябва да дойдат от държавата, за да се увеличи този брой? Значи средния брой легла в Европейския съюз е 750 легла на 100 000 човека население, като в
страни като Швеция, Норвегия, Финландия достигат над 1000 легла на 100, на 100 000 човека население. В България тези легла са 30 легла. Е огромна разлика. Огромна е разликата. На мен много често ми се е срещало в предишния моя работа. Аз бях активно ангажиран с болници за активно лечение. Хората, близките да ме молят, може ли да оставим нашия близък при вас в болницата? Насърчаването на грижата за възрастни следва да дойде като национална политика и като политика, която е насочена към структурна промяна на сектора. То просто само по себе си е трудно да се случи. Няма как само частния сектор да помага, когато държавата отсъства. Обичайно здравословния баланс в грижата за възрастния в развитите страни е около 50% от ресурса се канализира чрез публични средства и останалите 50% от ресурса идват чрез плащания в брой. В момента в България почти изцяло грижата за възрастния чрез плащания. Какво се изисква да притежава един хоспис или дом за възрастни хора, за да бъде на ниво в България, на европейско ниво, за да обслужва всички техни нужди? Много са нещата, особено и в момента с COVID. COVID променя и нормите за домовете за възрастни и за хоспис, но ако трябва да кажа за един хоспис е много близо до едно болнично отделение, тъй като въпреки, че нашия стремеж е да накараме тези хора да не се чувстват като в болница, там имаме кислород, около 50% от хората са на кислород, тъй като те имат недостатъчност белодробна. Те са на медикаменти, много от тях са на морфин, тъй като болката е много тежка, те са в крайна фаза с множество метастази. Така че то е едно много, много високо технологично заведение. Нали, оставям на страна битовите аспекти, аспектите за достъп с колички, достъп с легла и така нататък. Подобно е и за домовете за възрастни хора. Нали, леглата са различни, сестринска повиквателна система има на всяко легло, във всяка стая. Така че сравнително високи са, но пак казвам, това, което прави една грижа, добра или не толкова добра, е човешкия фактор, тъй като има обичайни съотношения на домашни асистенти към резиденти, на сестри към резиденти, които водят до изследванията показват, че най-големия фактор за качеството на грижата е наличието на персонал. Да. И то наличието на качествен персонал. Като споменахте COVID, имате ли сега ясно разписан регламент, отново за регламент говорим, за това как ще бъдат вакцинирани възрастните хора, защото те са най-уязвимата група, а пък домовете за възрастни са сред първите групи, да, които трябва да преминат тази имунизация? Категорично, значи вакцинацията е пожелателна, ние не можем да накараме никой. И не само възрастните хора, и хората, които се грижат, тъй като хората, които се грижат за тях, реално са основния рисков фактор, тъй като те се грижат за множество хора. И в момента, днес след обяд, колегите от РЗИ ще бъдат в нашия дом и в нашия хоспис, за да вакцинираме. Така че абсолютно вакцинирането е нещо, което се надяваме да смекчи до голяма степен бремето от риска от COVID при нашите пациенти и нашите резиденти. А притесняват ли се възрастните хора в вашия дом или хоспис, така, в съзвучие с по-голямата част от българското общество за момента, или по-скоро се осмеляват и искат да се вакцинират? Част от хората искат, част от хората не искат да се вакцинират. Да. Това, което забелязваме, че интерес към вакцинация е по-скоро у близките на възрастните хора и техните семейства, отколкото самите възрастни хора, но някои, нали, около 30% от тях заявиха желание да се вакцинират. Толкова са и процентите като цяло до момента, да, желаещи. На края на разговора ни, вие сте и на пазара в Гърция. Как се насочихте на там? Какво точно се случва там? Да. Пазара в Гърция е много сходен на пазара в България. Ние сме на пазара в Гърция с болница за рехабилитация. Имаме болница Филоктитис, която е най-голямата болница за рехабилитация в Гърция. Тя се намира в Атина. Така се случи, че по време на COVID тя беше част от голяма болнична група.
Оказва се, че не е стратегически актив на групата, тъй като болничната група е основно за родилни болници и детски болници и ние успяхме да придобием тази болница. Тя е с безупречна репутация в Гърция. Едни от най-добрите специалисти в сектора работят там и на база на опита, бранда, репутацията на тази болница, нашата амбиция е да влезем и на пазара на домашни грижи и на пазара на дългосрочни грижи и грижи за възрастни в Гърция, където съотношенията са сходни, пазара е сравнително неразвит, подобно на българския. Единствената разлика в Гърция, ако средното домакинство в България е 3,2 човека, в Гърция е 3,8, все още разширеното семейство продължава да съществува в Гърция, за разлика от тук и все още семействата Какво имате предвид под разширеното семейство? Повече поколения живеят повече все още в един дом. Да, възрастните хора продължават да живеят в домакинството. И съвсем на финала с едно изречение, освен амбициите ви за Гърция, какви са амбициите ви за българския пазар? Амбицията ни за българския пазар е развитие в абсолютно всички области на грижата за възрастни, дългосрочната грижа и рехабилитация, като нашето намерение дългосрочно е около 1000 легла. Това означава една болница и около 5-6 дома за възрастни. Благодаря ви, пожелавам ви успех и до нови срещи в студиото на Healthy Morning. Благодаря ви и аз. Илиян Григоров, основател и изпълнителен директор на блог с здравни и социални грижи, беше гост в първата част на предаването. Останете с нас, продължаваме след малко. Мой следващ гост е Симеон Наковски. Здравейте и добре дошли. Здрасти. В началото ще кажа няколко думи, а вие ще ме допълните, ако нещо пропускам. Започвате пътя си от Плевен. Вече сте 12-кратен шампион във всички възрастови групи по кикбокс. Второ място на Балканско първенство за мъже. И освен собствената си подготовка, се грижите и за други млади надежди в спорта. Да, точно така. Носител съм също на пояса на британската верига Muay Thai Grand Prix. Имам отличия, нали, успехи в бокса. Да, и бокс, и кикбокс. А да. Сега, доколкото прочетох, се насочвате и към ММА. Защо? Да, заради коронавируса нашите стилове нямаше толкова стезания в кикбокса и в бокса и реших да пробвам ММА да видя какво е. Там обаче вероятно има някакви различни техники. Разкажете ни малко повече въобще за пътя си до тук, за да започнем от там. Първо, какво е усещането да си най-добрият? Защото аз споменах всичките ви титли до момента. Усещането да си най-добрият е неописуемо. Не мога да го опиша така. Трябва да го изпита човек, за да разбере точно какво е. Всичко е много труд, постоянство и всеки, който е постоянен, труди се, дава всичко от себе си и всеки ще бъде най-добрия. Да, вероятно е така, защото как беше 1% талант и 99% работа. Това ли е в спорта? Аз винаги съм се чудила, така възхищавам се на професионалните спортисти, на хората, които дават толкова много от себе си в физическата подготовка. Това обаче не уморява ли? Не е ли много трудно да го правите постоянно? То е трудно до едно време. После вече става като начин на живот. Свикваш с това нещо, ставаш и лягаш с една и съща мисъл в главата. Нали? Това да си най-добрия, това да представяш България, да си най-отгоре, да си на върха. И то това си става вече, нали, пак ви казвам, начин на живот. А това да представяте България ли е всъщност най-голямото предизвикателство и може би най-голямата отговорност? Да, може би това е най-голямото предизвикателство. Знаеш, че излизаш и не трябва да разочароваш никой. Да. И даваш всичко от себе си, на 100%. Любопитно е, тъй като ми гостувате за първи път, разкажете ни за пътя си до тук. Споменах, че тръгвате от Плевен. В кръвта ви е спорта, защото в семейството ви има спортисти или по-скоро тръгна като нещо любителско? Не, в семейството ми това е, че няма нали, професионални спортисти. Майка ми е спортувала като малка, но не е професионално. Брат ми също не се занимава със спорт. Аз тръгнах да от Плевен, както казахте, с футбол пробвах в началото, но някакси не го усещах като моето. Ходех малко на сила. И когато влезнах, нали, в боксовата зала, още тогава разбрах, че може би това е моят спорт и с това искам да се занимавам. И слава на Господ, имам възможността, здрав съм и до ден днешен имам възможността да правя това, което харесвам. Колко години вече?
Ми вече 14-15 години се занимавам само с това. И как се започва? Всеки ли може, който влезе в боксовата зала, да се подготви, за да бъде боксьор? Изискват ли се някакви специални умения, например да бъдеш по-силен или да имаш някакво телосложение, точно специфично? Ми, лично според мен не. Тук пак опираме до това, аз пак ви казвам, за мен всичко е постоянство. Постоянство и труд. Няма човек, който да иска да постигне нещо и да не може да го постигне. Всеки, примерно, който иска нещо да постигне, трябва да се бори за това, да дава всичко от себе си и рано или късно нещата се получават. Има ли много млади хора, които го правят сега, като наблюдавате? Вие тренирате млади надежди в спорта. Ще ни разкажете ли малко повече точно с колко души се занимавате, по какъв начин? Да. Ами да, има наистина страшно много хора, които искат да се занимават с такъв вид спорт. Наистина ли? Много. Супер. Много. Много, особено младото поколение, които они примерно гледат нас по състезания, по гали, нали, радват се, после идват в залата, записват се, почват да тренират. Също съм и треньор в Академия Антон Петров. И за сега има страшно много желаещи, които искат да тръгнат по нашия път. Какво ги съветвате? Първо, когато влязат в залата, един начинаещ спортист, какво бихте го посъветвали? По какъв начин тръгва работата с него? Значи, първо ги съветваме, това, което им показваме в залата, това, което го правим в залата, да си остава там, да не се използва, нали, извън залата. Да. Това е на първо място. И вече зависи. Зависи. Това е много интересно, което казвате. Какво означава да си остават там, да не използват навън, на улицата? Ами означава това, че има прямо някой дойде, нали, тренира един месец, после тръгва, нали, дали по дискотеки, дали по заведения, по кафета, дали на разходка по улицата, ако искате, и почва, нали, малко да се мисли, нали, че е голяма работа и по този начин излага и, нали, нас като треньори, рони престижа на нашата зала по този начин. И затова първо се разбираме с тях и им казваме, че на 100% това, което им показваме в залата, остава само за залата. Всичко друго... На каква възраст най-често младите момчета се насочват? Към бокс или кикбокс? Ми, сега мога да ви кажа, че имаме дечица примерно на 5-6 годинки в залата. Съвсем малки. Да, съвсем малки, но за мен нормалната възраст е 14, 15, 16. Но ако трябва да сме честни, и на 18 години най-късно, нали, някой, ако е решил да опита, да започна с занимавство. А ако пък никога не се е занимавал човек през годините с бокс, може ли любителски да се запише дори на по-късна възраст? Какви са уменията, които развива този спорт? Да, разбира се, че може. Аз пак ви казвам, ние както имаме дечица на 5-6 годинки, така имаме и хора на... имаме няколко човека на 55, на 60 години, които идват просто да разтоварят... Просто за да тренират. Да, от ежедневието. Да... Този спорт товари абсолютно всичко. И най-вече се освобождаваш и психически. Изкарваш негативната енергия и оставаш в залата. После, когато излезеш от залата, си чисто нов. Да. То вероятно с повечето спортове е така, когато са ти на сърце. Да. Когато правиш нещо с желание. Любопитно ми е и друго. Ако дойдат 5-6 годишни или дори 14-15 годишни тинейджери в залата и започнат да тренират, насочвайки се към професионалния спорт, какво възпитава това от тях? Ми възпитава характера. Един вид, т.е. това казвам, че когато си минал през определен спорт като малък, все едно си бил в казарма. Имаш дисциплина, имаш воля. Изграждате като човек, като личност, като характер. Аз дори съм много благодарен на спорта, нали, че така случиха неща, че успях да остана в спорта. И може би по един или по друг начин това ме опази като човек, който съм в момента и като личност. Дисциплината е много важна и вероятно това е едно от нещата, които са изключително важни за младите, които започват да вървят по този път. Да се върнем сега към вашия път. Вие на колко години казахте започвате да се занимавате с спорт? На 14 години ще влезнах, нали, в боксовата зала. А професионално? Професионално? Аз винаги съм се занимавал професионално. Мисълта ми е, че, нали, вече след като завърших училище 12-ти клас, вече тогава почнах на дворазови тренировки. И вече започнах да гледам доста по-сериозно на спорта. Има ли конкуренция във вашия спорт? Може би в различните категории, ни кажете.
Във всеки спорт има конкуренция. В моя, във всички спортове има. В моята категория също има. Ние сме разделени на категории. 10 категории. И във всяка категория има доста сериозна конкуренция. Благодарение на моят тренер Антон Петров, на баща му Сергей Петров и на Веселин Веселинов. Искам да им благодаря, че благодарение на тях успях да победа абсолютно всички бойци в моята категория, нали, за България. Страхотно. И се надявам, че като отмине малко коронавируса, ще мога да пробия и навън. Два пъти споменахме коронавируса. Как се готвихте сега по време на пандемия? Фитнесите отскоро са отворени, но преди това как беше подготовката? Еми, странно. Ако трябва да съм честен, беше странно. Как ще въобще протича? Аз запитам за фитнесите, защото предполагам, че прекарвате някакво време и там пък, и не знам, в боксовите зали. Въобще, как успявате да тренирате, когато всичко е затворено? Еми, който където намери, както се казва. Един тренира пред блока, друг тренира в гората, трети от тях, четвърти ходи тича някъде по улиците. Който където намери, но като цяло е странно. Много странно. Мислите ли, че така обстановката се промени трайно и конкретно за спорта? Ще има ли последици сериозни върху спортните ни постижения, може би върху подготовката на спортистите ни? Ами да, според мен ще има, защото ето примерно смениха Олимпиадата да. С една година. Това да смениш такъв голям форум е за някои спортисти може да е пагубна. Аз познавам хора, които са последна година, нали, в спорта преди Олимпиада. И сега, като изтеглят Олимпиадата с една година, не се знае дали ще имат възможността да участват. То какво се случва всъщност? Подготовката през последните месеци или години в повечето случаи няма смисъл, защото е отменено всичко с една година. Ами да, ето ние примерно почнахме на 2-3 пъти, почнахме да се готвим миналата година, точно малко преди лятото беше. Мисля, че май месец Даниел Илиев и Георги Валентинов щяха да организират тяхната гала Grand Fight Arena. Започнахме, нали, с моите треньори подготовка, дигнахме, нали, темпото максимално и уж, нали, до последно ще има гала, ще има, обаче, нали, така се случиха нещата, че не може да има публика, и а то няма ли публика, нищо не е същото. Трябва ли да тренирате всеки ден и можете ли да тренирате всеки ден в периода на тази изолация? Еми, да, тренира се, но пак ви казвам, не на 100%. Просто колкото да, както се казва, за раздвижване. Да. Да можем нещо да поддържаш някакво дори минимално ниво. И сега от тук нататък как ще се случват нещата? Всъщност какви са най-скорошните ви ангажименти и подготвяте ли се за тях? Как се подготвяте? Ами, за сега нищо още не се знае. Все още нищо не се знае. Вие виждате, отварят фитнеси, отварят молове, затварят. Е, също е при нас състезание. Ще има състезание, няма да има, ще има, няма да има. И просто има и чакаме. Да. Вие как гледате на тази обстановка и въобще мислите ли, че трябваше да бъдат затварени толкова трайно фитнесите и спортните зали? Еми, според мен е излишно, защото един човек като е здрав, той ще отиде в спортова. Ако не се чувстваш добре или нещо си отпаднал с температура, ти няма да отидеш да спортуваш. За мен е много по-правилно да работят фитнес залите и спортните зали, отколкото моловете и... За мен това е излишно, защото дали ще отида в спорта зал или ще отида в някой хранителен магазин или... Това, не знам, не виждам много логика в това, което се случва. Може би проблемът е по-скоро, че има доста безсимптомни хора или хора, които не спазват правилата, които не спазват противоепидемичните мерки, които отиват и тренират, въпреки че не се чувстват добре. Ами ние лично в залата сме оставили термометър, дезинфектанти и всичко имаме, което, нали... Не знам какво да кажа. Да, как се случват сега? Какви са мерките в спортната зала, които всички вие трябва да спазвате стриктно, за да продължи тя да бъде отворена? Ами ние сега, примерно, не пълниме на макс капацитета. Нали, съобразяваме се колко хора влизат в залата, нали, спазваме някаква дистанция, доколкото е възможно, нали, по време на тренировка. И гледаме да няма много струпване, нали, в зала, в съблекални. Гледаме да има някакъв баланс, да може да е добре за всички. Да няма голямо струпване на хора, каквито са и съветите на здравните власти. Добре, интересно ми е, сега вие казахте, че от тук нататък не знаете нищо, но в периода на пандемия имаше ли отлив
от нови записващи се или от хора, от млади момчета, които се интересуват от бойните спортове? Или продължаваха да ви търсят с същата увереност и със същия план? Еми имаше, да, особено когато фитнес залите затвориха. Фитнес залите, когато затвориха, нашата зала продължи да работи, защото ние се водим професионални спортисти и минахме, нали, както се казва, на коса. Не ни затвориха втория път, на втория локдаун. И като затвориха фитнесите, имаше, нали, доста сериозен интерес към нашия вид спорт. Но пак ви казвам, ние не можем да напълним капацитета на залата на 100% при, нали, при тази обстановка, с този коронавирус. Споменахте ми нещо за ММА, но да си поговорим малко по-подробно. Какво ви провокира, освен пандемията от COVID, да се насочите към тази категория, за която ще ни кажете сега? Ами, какво ме провокира? Пак коронавирус. Някаква мотивация за още повече спортни успехи? Да, ММА, предполагам, знаете, това също е вид боен спорт. Да, разбира се. Нали, имало... Всички удари са позволени. Също е позволено и когато противникът е свален на земята, да също да удреш. Нали, но той има... като че ли е нова, сравнително нова тенденция в България в последните години? Ами да, в България, да, но в света като цяло е в момента може би е един от най-скъпо платените спортове. Разбира се, да. И може би затова вече стана и по-модерен. Да. И реших да пробвам, защото, нали, пак казвам, коронавируса, нали, спря наши състезания в кикбокса, в бокса и просто аз съм човек, който обичам адреналина, обичам, нали, да се бия, колкото и така звучи, и исках да предизвикам себе си в нещо ново, в нещо много, много, много далече от това, с което съм правил с толкова години. Добре, но точно в този период, коронавирусът ви е провокирал да стигнете до идеята, вероятно, но точно в този период, когато подготовката не може да бъде на нивото, на което беше преди това, как започвате да се подготвяте? Ами, вижте, аз идох на това стезание специално за този ММА, за който се подготвих, аз идох освободен психически. В смисъл, подготвях се сериозно, но не съм бил на 1000%, нали, на всяка цена. Аз идох просто да видя какво е, да изпитам тръпката, адреналина, защото като цяло ММА не мога да го науча за един месец или два. И по-различен ли е адреналина от всичко, което до сега ви се е случвало? Ами да, при мен лично беше по-различен, защото не съм се борил никога, не съм, нали, падал на земя да получавам удари, да вкарвам удари на земя. И за мен беше по-различно, хареса ми. Но не мисля, че това е моя стил игра. Не мислите? Не мисля. Кой е вашият стил игра? Еми, моя стил игра си е боя в стойка. Добре. Коя е най-трудната ви битка? Ами най-трудната ми битка е на едно балканско първенство, на което станах втори. Във Варна се проведе. Тогава направих три срещи и на финала срещнах един сърбин, Милош Анич. 6-кратен световен шампион, 6-кратен европейски шампион и 3-кратен шампион за професионалисти световен. Милош Анич от Сърбия. Много корав противник, много обигран, много опитен и може би това е битка, която ще помна цял живот. Това е най-трудната ви среща до момента, да, в житейски план? В житейски план всеки има трудни срещи, но не съм срещал кой знае какви трудности. Дано и така да си остане. Имаме още няколко минути до края на разговора и ще се възползвам, тъй като зрителите ни виждат, че ръцете ви са пълни с татуировки. Това също ли е част от адреналина? Еми, от част от адреналина не знам дали мога да кажа, че това си е моя тръпка, моя краста, както се казва. Това е нещо, което страшно много ми харесва. Колко имате? Броили ли сте? Ами, доста имам. Имам по ребрата. Отпред съм целия, сега съм почнал и краката да правя. Има едни такива световни примери за хора с най-много татуировки. Те влизат в рекордите на Гинес, вероятно знаете. Да, те са целите отгоре до долу. Вие ще се стремите ли към тази победа с най-много татуировки? Не, със сигурност. Аз се стрема към други победи. Аз си ги правя не да съм страшен пред някой или не да плаша някой. А защо? Защо? Каква е причината? Някакъв смисъл ли има всяка една татуировка? Нещо, което си е само ваше, закодирано? Ами да.
нали, нормално отиваш да си правиш татуировка, нещо, което ще е цял живот върху тебе, нали, не го правиш е така. Всичко си го правил с умисъл, с някакво значение и... И си стоят. И си стоят. Казахте, че не знаете колко имате на брой? Еми имам, доста имам. Нали ви казвам, ръцете, ребрата, корема, гърдите, сега и краката права. Кога направихте първата си татуировка? Ми, 8-ми клас бях. 8-ми клас направих и така и надпис. Какъв е надписа? Можете ли да ни разкриете или не? Еми да, на български е, че за да живееш, за да оцелееш, трябва да се биеш, да побеждаваш. Е, значи съвсем в синхрон. Да, съвсем с това, с което житейския ви път. Добре, аз ви пожелавам много успехи. На финала, какви са амбициите ви от тук нататък? Ами, от тук нататък амбициите са ми. Най-важното не само аз, всички, нали, българи, и като цяло целият свят да успеем да справим с коронавируса, да го пребориме. Лично моите амбиции са да, като отмине коронавируса, да излезна и да се пробвам да пробия навънка с същата спорта. Амбициите ви са поглед в бъдещето и в чужбина, да, а не само точно, в България. Да. Да, в чужбина. Добре, чудесно. Вие познавате ли много спортисти, които се разболяха от COVID или по някакъв начин този здравословен начин на живот и спорта ги предпазва? Ами да, за съжаление имам, нали, приятели, които преминаха през това, но може би всички ще минеме през това. По един или друг начин всички ще го минеме, едни ще го минат по-леко, други по-тежко, но такава е ситуацията. Пожелавам ви отново много успех и благодаря за това гостуване в ефира на Code Health TV.